Така, здравейте хора, аз съм Roxas Gaming. От много време знам, че не съм снимал вече един месец. Просто много учени, брат, много неща, така. Понеже имах там един приятел с нов акаунт съм. Не съм с нов акаунт, всъщност с стария си акаунт съм. Но имам доста игри, така както виждате. Днес смятам правя ключен акаунт за Advanced Warfare Multiplayer. Както вече знаете, да лезе до 10. Така, първо ще направя на мултиплеера, следващото си видео ще направя и на Exo Survival, може да почне кампанията на бъга. Тъй, добре, сега ще запазартирам играта. Така, първоначално може да не виждате, както си мисля аз, че не виждате Windows. Добре. И сега вече трябва, извинявайте, малко мишката ми бъгва, не знам преди каква причина и да, ето. Така вече трябва да виждате. Така, Connecting to my services, така. И това всъщност е моят човек, в момент само да зареди. Да ви покажа, че не съм хакер. И ето го. Оуе, бейбе, така съм 37 лева тази игра. Доста якичка ме изглеждаше. Така, ще ви разведа собствените на играта. Значи това е менюто за оръжията, където може да си правите сетове. Има 13 на 13, не като в Black Ops 2 11 само. Това ми е елитния сет, който е най-яки от всичките. Това ми е нинджа сета. Това е снайпер сета. Това е просто някакъв сет. Това е heavy сета. Така, сега Operator, Customization. Това е моят човек. Eyewear няма. Helmet, това ще от най-много маки в другите са някакво скапани. Вишъл как е някакъв полудял. Някакъв полудял само така. Това е елитно. Имаме Professional, но елита повече макефе. Loadout. Имам два елитни лоудаута, т.е. повече макефе. Да. Панталоните са елитни с този сет. Имаме Professional, искам да направя такъв сет скаут, защото много яко изглежда. Не като скаут от това. Волоси не е сте, някакви такива там тъпи. Книгата има Professional, имам такива Arbon. Най-много макефете и те, заради това с тях съм си сложил. Те са от кампанията, като я загадите. Това са едни Professional Boots. Тая игра много ми хареса, защото има много да се екипирвате. И екзокостюм още не съм спечел. Така, добре, ще ви разведа в една игра Team Deathmatch. Да се надяваме, че добре, намерихме си сервер. Така ще ви покажа системата за разглеждане на другите хора. Ако искате да видите какви са сетовете, просто натискате така и гледате. Ето така долу. Вау, Марин Екзо, вау, супер. Охо, дик. Not good. Как си го направил тебе, ме? Якото маш там. Атлас Рекон, някак не ги знам те. Така. Сега с кой се да бъдна? Ето в снайпера. Доста лакифи. Ето, вижте как изглеждам с снайпера. Между другото, снайпера ми е Professional и другите ми две оръжия са... Всъщност се води за едно, обаче са две. Пистолетите са... и те са... Professional и се казват Crime and Punishment, като една игра да се излезе наскоро. Февруари месец, не февруари, ми там... октомври месец. Как се каже сега... кажете го... Шерлок Холмс. Crime and Punishment. Добре. С кой е така? Team Deathmatch. Много яко изглежда някакво. Почваме. Ще изнявайте, обаче мишката ще си купувам скоро нова мишка, че стане нещо друго. И ще правя такива с... имам предвид да се снимам. Oh yes, yeah, first blood. The best pro ever, bro. И видим. Ох, някой тук видите. Yes, triple kill. Yes.
Не случайно само. На 125 000 място в света. Има едни такива гранати, както са нас, и се залепят. Затова, що без да се спадихме, ще да покажа. Yes, supply drop. Ще мога да ви покажа каква е системата на supply drop. Викам, че нямам supply drop. Аре! Издев. Исках да го закача за него. Виж, стане много яко. Кофти обихама. На първо място съм пак, от двата отгора. Защото съм про. Ги тия гранати, които се залепят, видите как се залепят. Има не дори да не са. Аз после ще правя ключе на хардкор, което е по-трудно. Hell yeah! He's the best, I'm the best. Как му уби този хакер, мази? Хакери тъпи, мъзни тъпи. Викупи, цъпте, тарарарарарар. Шет. Как се превъртях някой? Спустенчук. Шет. Сега ми трябваше да бъдне мишката. И там горе. Тук имаше някакъв. Що не го уби? Що там има някакъв? Полудилище е така, обаче не убих. Шит. Се притиличи. Шит. Давай. You think you mad, bro? You think you mad? Как? Double kill. Искам да направя трипъл, обаче не успях. Do you mad, bro? You mad, bro? Do you mad, bro? Исках да го убия. Умри, бе! Буп! Ауч! Ще съжалявам, че ще е този тъден. Както ви казах, мишката ми се развали. И заради това тя е бълна. Къде да не е това, бе? Го видях. Хайдите, мишки! Съжалявам за това. Както ви казах сега, не мога да се грам. Това е трудно. Пуп! Иначе. Много шум изхъбих. Това не е добре, бум. Това не е добре. Не видях тук някакъв прилетя. Откъде прилетява моето момче? Откъде прилетява? Ох. Кой си ти е? Мами тук е. Клон. Джон Траболта. Видях си. Джон Траболта стил. Фото. Бау! Oh yeah, 5 kill streak. Това се казва бейчен. Дай сега направим и другите. Мисълс. Стане супер. Мамо. Случи няма успях. Yes, успях! Кой съм аз, бе? Какви сте ви, бе? Няма значение. Бавен той, че го направи. Сега ще се го пусна. Дай ми сега, крити ми, бе. Дай, бич. Дайте сега как ще ми убия това чикс. Индика. Mad bro. Дайте сега коста. Сега ще ги млатим на почивки. Бездула, хайлем, шейки, кик. Не мога да ги видя, бе. Елате ми малко повече. Yes.
Yes. Право унищожителя. Зад мен си. Знам, бе. Ти си ще се една. Ауч. Заболя. V300! Дай сега пуснем и дрона. What you suck? Yes. Terminated. Коста! Това не е от мен. Пали го, браз! Ауч. Well, shit. О, то другият отбор ще ма настигне, а? Искам ма настигне, You mad, bro? Shit. Yeah, асист. Не асист. Аз едно 5 в клад за получа и майка ми да ми каже. И тя не ми казва още. Загубихме, браво на нас, толкова сме яки. Макар че аз карах с точките на целия отбор. Сега ще ги видите, че спечеля някъде към 4000 точки. Там някъде. Аз 2900, не 300. Муньо? Така. Защото звук само се чува. И хора, изключи ми са мишката. Assassin Pants. Да, нищо. Добре. Да, това беше от мен, хора. Аз съм Roxos Gaming. Благодаря, че ме гледахте и до скоро.